Петък, 13-ти ден, като всички останали, късметлийски за някой, кръжки за друг. Преди някое тухо да ми е паднало върху главата, отивам да разбера от хората какво мислят. Какво се случва на петък 13-ти? Според нея има истинско събитие тогава. Според мен мисля, че е Вартоломеевата нощ. Почти съм сигурна. Или имам и друг вариант за тамплиерите. На петък 13-ти? Еми, случват ти се гадни неща. Излизат духове. Случват се лоши неща. Да, абсолютно. Имаме контрол на увречки на 5-13. И нямаш толкова страшно. Ми да. И не сме от един клас. Какво се случва на петък 13-ти? Еми, много жестни работи. Фатални неща. Ами на петък 13-ти са изкормени всички войници от не знам си къде. И затова лош ден. Обикновен ден си е. За теб кръжки, късметлийски? Не, нито едно от двете. Смисъл на обикновен ден си е. Еми, това е много ковши ден, смисъл това е такъв кръчки ден. Защото, не знам, смисъл произлязва някъде от Англия, Америка, нещо такова. Добре, а имате ли някакви трикове против уроки? Не, не вярвам в такива глупости. Ако ти мине черна котка през пътя, се завърташ три пъти. Гривнички с очи. С очи? Синьото око. Синьо око, да. Или си носиш червено коненце тук на ръката. И червено конец си връзвате, което трябва да му се пае. Чувала съм за лапа от заек, обаче не гнозда я нося. Ами фърля някакво брашно, доколкото знам. Зад гърба ти и това е. А като малки, плашили ли са ви с някого или нещо? Да, с Турбалан. С Турбалан са ме плашили. Баба Яга. Да. Мечки в гардероба. Еми не са ме плашили като малка, смисъл. Аз бях добро дете, интелигентно и се разбирах. С духове и с извънземни и с големи кучета. Аз мразя големи кучета. Ми, мен се стърбала, обаче нещо и не им се получаваше. Аз съм безстрашна. Ли, плашиха, опитваха съм, аз гледах страшни филми, не се е страхувала. Еми, да я знам, с Баба Яга. И с Турбалан имаше една приказка за Турбалан и с нея ме плашиха. Извинявай, какво се случва на петък 13-ти? Падат камъни от небето!